завършата презентация, понеже професор Павлов го няма, той е болен, Десислава Панева ще представи. Но пак аз го споменах в началото, но може би мина така без да поставим акцент. Заедно с Института по математика и информатика на БАН, Университета по библиотекознание и информационни технологии прави съвместна магистърска програма, която ще стартира тази есен по дигитализация и дигитални библиотеки, цифровизация и цифрови библиотеки. Така че имайте предвид това, за мен лично всяко начинание, всяка така, изследователска или бизнес начинание, ако не е подплатено с подходящо обучение, нали, за да се генерира капацитет, човешки капацитет, за да обхване целият този аспект от проблеми, които възникнат, тя е обречена. Така че наша принос в тази посока ще бъде съвместната магистърска програма. Интересувайте се в канцеларията или в сайта, просто предстои. Това беше. Благодаря. Аз съм Десислава Панева-Старикова и работя в Института по математика и информатика, с който разработваме цифрови библиотеки, услуги за тях и цяло средства за управление и за оптимизиране на достъпа до тяхното съдържание. Тъй като виждам, че времето много надстъпва и още рязко сте много изгорени, ще ви помня цяло какво се случва в тази област на цифровите библиотеки, която прави цифровизичност в нашата среда, като цяло не се разбива повече, отколкото върху два езика. Т.е. имаме цифрова библиотека и тя има основен език и правилно съответствие, а следващия момент на библиотека е система, която би могла да разшири много повече тази функционалност. Ще дам един конкретен пример. Вероятно, много от вас са чували за цифровата библиотека за културно наследство Европеана. Какво се случва там? Всеки, който иска да предостави съдържание, основно го предоставя на собствения си език, а оттам нататък дали другите потребители, които не знаят езика, ще го прочитат или ще разберат какво става въпрос, е вече въпрос на знание на езиците, което е страхотно ограничение. В следващия момент цифровите библиотеки като системи не са просто ни бази от данни или хранилища, в които се съхраняват различни документи, книги, изображения, те събират страшно много технологии и търпят огромен напредък и развитие в последните няколко години. Ето примерно как на най-грубо ниво се моделира една цифрова библиотека. Говорим за нейното съдържание, след това как добре управлява това съдържание и не е последното място за потребителското ниво. Когато става въпрос на многоезичност, на ниво съдържание, започва работата, естествено продължава на ниво управление на съдържанието и услуги за многоезиков достъп. Тази схема показва какво всъщност представлява цифровата библиотека като система за управление на цифрово съдържание. Тоест, тя си има архив, тя си има потребителски интерфейс, следват услуги за осигуряване на достъп и услуги са много по-широк достъп и управление, персонализация, адаптивност на съдържанието, следение, операционна съвместимост с други системи, което поставя тази среда като една от най-добрите поне на идейно ниво системи. Многоезичността в случая започва още от предобавянето на обекта, т.е. ние считаме, че този обект има някакво описание, не е просто едно изображение и за него, извинявам се с ключови думи, става въпрос, нали, за едни завършени тематични обекти. Това е в областта на културното наследство. Следващото нещо, което не трябва да се изпуска, че потребителят е в центъра и това, което му се предоставя, трябва да е много добре преведено, т.е.
интерфейса или средата, в която той попада, влизайки в библиотеките, използвайки я, трябва да бъде многоязична. Конкретен пример, който е разработка на Института по математика и информатика, се е насочил към българската иконография, тъй като областта има достатъчно богати обекти, а в следващия момент се пренебрегва поради различни причини. Ние наблюдаваме изкуството, но няма не се преследва теологичното значение на този етап. По-настоящем се покриват колекции от артефакти от 12 до 20 век, като всеки обект има специализирано описание, което целта му е да даде както на най-обикновените, който не познава областта, така и на специалист данни, необходими за неговите дейности, дали са свързани с художествено представяне, примерно на той да си нарисува собствена подобна картина или да го изследва по някакъв начин, дори да отиде да посети място, където се намира този обект и реално да го види на живо. Следващото нещо, което естествено е тематично свързано, е с описанието на иконографските шедеври, биографии на автори, каквото има за включените автори. Интегриран терминологичен речник, тъй като областта има много сериозна тематика, основа терминологична. И разбира се, още множество функционалности, които ще покажа. На този сайт, на моя адреса, сайтът е достъпен и можете като стандартен потребител да разгледате основната функционалност. По отношение на съдържанието, вече казах, че имаме детално описание на обектите на два езика, като разбира се, по-конкретно са различни типове обекти, колкото съм дала статистика на каква област покрива съдържанието. Функционалността на тази система, това, което се предоставя по-настоящен или е имало възможност да се развива в различните версии, е стандартните индексиране, семантично анотиране и управление на архива, като считаме, че обектите не са просто от един медиен тип, а те могат да бъдат комплексни, т.е. към един иконографски обект могат да се включат множество изображения, множество видео, звук, допълнителни текстове, всичко, което е достъпно. Следва групиране, разглеждане, извличане на цифровото съответствие на обекта, описанието, търсене, различни варианти. В предишната версия беше създаден на прототип на персонализиран достъп, т.е. доставяйки потребители и изисквайки да дефинира, разбира се, то не е много лесна задача, но да дефинира своите нужди, да му се препоръчват, предоставят, групират, подреждат обекти по различен начин, което да подпомогне работата му. В настоящата версия говорим, че имаме вече многоязичност, т.е. имаме минимум 2 езика, ще се коментирам по-подробно и защита и опазване на съдържание. Поддръжка на многоязичност. На най-грубо ниво това трябва да се поддържа по непотребителски интерфейс, да е двоязичен, но какво от това, ако обектите не са двоязични? За да бъдат двоязично преведени описанието на обектите, те трябва да се въвеждат по този начин. И разбира се, след това да има различни визуализации на преводните съответствия, включени освен това двоязичен терминологичен речник. Ето, например, по този начин изглежда и потребителския интерфейс на български език, по подобен начин и на английски. Като разбира се, първият фрагмент е това, което е достъпно до обикновените потребители, а разширението долу е за редактори и администратори на системата. Какво се случва при създаването на преводно съответствие на интерфейс? Разбира се, ние можем да правим някакви различни версии, да ги обединяваме и през този път минахме, но по-настоящем всички понятия се въвеждат двоязично, всички понятия от потребителския интерфейс, при което възникването на ново понятие може да се добави,
да се правят сортировки на тези понятия, за да се открие дали вече не, има ли го, няма ли го дадено понятие и да се разширява интерфейса. Как се случва многоязичността на съдържанието на обектите? Това зависи от шаблона или анотиращата структура, която се използва за вреждане на обектите. В нашия случай, тъй като обектите са много сложни по отношение на съдържателна структура, анотиращия шаблон е дървовиден, който се разгръща до нивото, до което вие желаете да купувате или имате данни за обекта. И за всяко поле е осигурена двоезичност, т.е. е даден възможност да напишете български и английски. В нашия случай се опитваме да правим всички обекти да са максимално преведени, тъй като никой не би било приятно да отвори един обект, да го види на български, да прехвърли на английски, да установи, че там няма нищо. Ами ако той е англоговорящ, какво ще прочете нищо. Така, следващото нещо, което е хубаво като функционалност и то единствено на този етап подпомага този, който въвежда данни, а тук става въпрос за огромни количества, е вече въведените данни могат да се използват многократно. Освен това, по този начин се премахва всякаква възможност за два пъти или два различни варианта на едно и също. Примерно Свети Никола да се напише по различни, един път с две думи, един път с точка или с каквото и да е съкращение. В нашия случай това нещо първо от един език на себе си отпада тази много пъти използване на една и съща дума. Освен това, когато един път сме въвели думата Свети Никола и неговото преводно съответствие на Сент Николас, на следващието, в който се използва отново Свети Никола, системата казва, тук има зависимост между това понятие и преводното съответствие и показва евентуално какво е понятието за връзка. Разбира се, тук се цели да няма грешки, тъй като редакторите са някакви и не се допускат. Какво се случва при прегледа на обектите? Системата автоматично разпознава, стига това да е дадено в настройките на браузера, вие кой основен език използвате и ви предоставя цифровата библиотека в визията, в която бихте могли да я прочетете. Другото нещо, което е, когато е правена концепцията за поставяне на втори език и паралелно, нали, на паралелен основен, е мислено, че това решение не бива да се ограничи до два езика, т.е. ако имаме преводи на метаданите за обектите на пет езика, пет езика можем да свърнем. Т.е. тук няма ограничение. Ако настояще ни се предостави настоящите обекти превода, се поставя веднага. Но идеята е, че това не може да бъде инцидентно, трябва да се мисля една възможна стратегия за по-дългосрочно използване. Терминологичен речник. Значи всяка област, така и иконографията, притежава огромно количество термини, които разбира се са ясни за специалистите, но за всички останали е много трудно да се разберат. Ето защо в системата всички такива термини, за които има дефиниция и евентуално са предоставени и с превода на английски с тяхната дефиниция, са включени и в момента, в който се включи данни понятие, цялата база се обхожда с текстове, автоматично се създават линкове. Идеята е да не бъде само за основната форма, а да има поне и когато става въпрос за съществително и членувана форма, за да ето примерно в този пример карнация е понятието, а в текста се появява на български карнацията, нали, което би трябвало да го различи като различна дума, но в случая го е хванал. Следващата функционалност, която отново е свързана с многоязичността, разбира се, искам да кажа, че тук днешната презентация е само за един фрагмент, разказан от библиотеката. Всички други функционалности си имат собствена спецификация и огромно описание. Но
Следващата част, която е много иновативна, е, че за тази система е закачен на специален бизнес интелигент софтуер, който целта му е да следи поведението и да предоставя статистики и анализи на какво се случва в системата, какво е съдържанието от обекти. Особено сериозно се следи трафика или какво се случва, тъй като имаме инциденти, че може да се използва съдържанието с неправомерни цели. По отношение на многоязичността, може да бъде извадена статистика, каква част от потребителите използват английската версия, каква част българската, какво търсят и от това да се направят изводи в кое направление да се разширява системата. Общо линии във връзка с тази функционалност на многоязичността е това. Само ще помоля решение, тук да не се действа, че не виждам. Имам кратко представяне на точно на тази магистърска програма, тъй като екипът, който работи от института съвместно с университета, е съвместна разработка и преди време беше представен. И само накратко ще припомням какво се случва. Тъй като направлението има достатъчно възможност за развитие на хората, които са в областта, т.е. човек занимава обекти се с библиотечна дейност, с музейна дейност, е необходимо не просто да се ограничава с теоретични постановки, а да види реални системи и да види как се случва създаването на съдържание, цифровизацията, използването на цифрова библиотека, евентуално моделирането и за собствени нужди. Университет по библиотекознание, заедно с института, който известни години има опит в тази област, решиха да създадат магистърска програма. Разбира се, тук трябва да подчертая, че начало 2011-2012 не е учебна година, а там е нещата. Магистърската програма е в две форми, редовна и задочна. Стандартно е 3 семестъра. Целта е, след като завършат студентите, не просто да използват технологиите произволно, а да имат конкретна практическа насоченост и знания, за да цифровизират и да си съхраняват в хранилища собствени обекти. И естествено най-добре е да това да е реалната им работа и те да продължат и да са подготвени. Има няколко направления на целеви групи, които ще се включат и има интерес. Това са студенти, които в момента учат в направлението и вече работещи в областта, тъй като на всички е ясно, че продължаването на образованието, след като човек е завършил, никога не трябва да спира, за да бъде конкурентен човек в бъдеще. Т.е. музейните институции на този етап може би са най-активни в интереси. Учебното съдържание е групирано от две основни гледни точки. Едната е по отношение на цифровото съдържание и как се създава то, как се обработва стандартите за описание на цифровото съдържание, средствата и техники за защита, управление на информацията и знания. А по отношение на технологиите вече или технологичното управление на технологичната среда на библиотеката, става въпрос за дисциплини, покриващи технологии с цифрови библиотеки, хранилища, видове услуги в библиотеките, операционна съвместимост и интеграция на цифрови хранилища, цифровите хранилища и Web 2.0 услугите. На тези слайдове са показани качество и разпределението на учебния план и по отношение на часове, по кои семестри се случват, брой лекции, брой упражнения, избирателни факултативни дисциплини. Разбира се, вече е ясно, че не може една такава програма да не
завърши с истински проект и истинска работа. Реализацията, естествено, при толкова практична насоченост се очаква, че публични или академични библиотеки биха се възползвали включително и истински компании, които поддържат такива софтуерни системи.